Летим! Да, вижте, летим! Само караме бързо и да летим. Да наберем скорост и да може да се вдигне самолет. Да наберем скорост и да се дигне самолета. Да. Сега след малко ще отлетим земята. Айде, вдигаме се, тате. Ей, дигаме! Къде? Вижте, хора, летим! Вижте! Вижте всичко! What the heck? Защо става така? Вижте, летим! Рили краб! Гледайте! Вижте! Летим! Сега заливаме. Вижте всичко! О, започнахме да летим, човек. Да, че сено има мравки, нали? Гледай целият град, човек. На мен изобщо не ми е лошо. Не ми е лошо. Сега ще стане още по-малко след малко. Да, че все едно има мравки. Там има. Вижте, минаваме. Надолу сме. Гледай. Много яко е, човек.